Ще дам микрофона за 30 секунди на едно младо момче, Денислав Петков, който ще представлява България в Мадрид на световно първенство по барбекю и после господата, местните медии могат и да вземат интервю от него. Здравейте, казвам се Денислав. Първо искам да благодаря на господин Вихрен Димитров, че ми покани на събитието, което организира тук. Накратко, аз се занимавам от 5 години с барбекю и меса и следващия месец ще представим България с мой колега от София на световен барбекю шампионат. Идеята там е да представим българско месо и по този повод аз се свързах с свинекомплекс Голямо Враново да покажем техния черен ангел и по-конкретно техните ребра. Днеска сме на това барбекю тук да помогнем. Благодаря на всички, които са тук и надявам се да следите с интерес представянето на световното първенство. Благодаря. Казвам се Денислав Петков и се занимавам с барбекюто от близо 5 години. Моята цел е да обогатя малко българската култура на барбекю. Не всичко е скара, кебабче и кюфте. И по тази причина ме поканиха на световно първенство по барбекю в Мадрид, което ще се проведе на 25 и 26 април следващия месец. Там ще участвам с моя колега Васе Златарев, където ще представим България в 8 дисциплини, всички фокусирани върху барбекю. И се надявам да се върнем с победа и да прославим българското месо и в Европа. Какви критерии се оценява? Само месо, вкусови качества или и самото печене се изисква някакви? Да, значи основният фокус на състезанието е сготвено на въглища, на жив огън. Не може да се използват електрически барбекюта или газови. Критериите са много. Първо, визуално как изглежда чинията, естествено колко е вкусно, дали е сготвено по правилен начин, защото там техниките са наготвени с 6, 8, 12 часа има готвене. Едната категория е малко прасенци, които се готви цяла вечер. И вече журито е съставено от хора от цял свят. Има от Аржентина, от Япония, има също така и от Щатите и от Мадрид. И се надявам наистина да се справим добре. Спецификата в българското месо с това, което вие ще участвате на това първенство? Дебелина, структура? Спецификата на българското месо ще правим проби следващата седмица с месото от Голямо Враново, но по това, което видях до момента, съм сигурен, че месото е на ниво и ще се представи много добре спрямо испанските конкуренти, които също са известни с много добро свинско. Значи първенството, което ще се проведе в Мадрид по барбекю, то основно е барбекю, но като чуете барбекю, то не е само скара, кебабче, кюфте и вратна пържола. На барбекю могат да се готвят много неща. Някои от категориите, с които ще участваме като дисциплини е рибно ястие, което ще бъде приготвено на барбекю. Примерно бавно опушена риба на много нисък градус, става много сочна и крехка. Другата категория е десерт. Дори десерти могат да се правят на барбекю, което придава един много по-различен и автентичен опушен аромат. Нещо нетипично за българската кухня, но пък всеки, който е опитал, му е харесал. Подсигурено ли е пътуването? До момента сме събрали част от спонсорите, които са ни подсигурили таксата. Пътуването си го осигуряваме ние. Имаме някоя друга партньорска позиция свободна. При интерес от фирми или бизнеси, които са в нишата, може да се свържат с мен и да обсъдим партньорство. Да, по повод предстоящите празници Великден и Георгиев ден, традиция е в българската къща да се сервира агнешко и там се намесва доброто барбекю. Едно агнешко, за да стане хубаво, трябва да се готви бавно, което ще помогне за сочното месо в крайния резултат. Така, когато готвите бавно месото, говоря в продължение на 8, 10, 12 часа, самото месо става крехко и направо се топи в устата. Тези барбекюта, които позволяват това нещо на дървени въглища или фурни, примерно, те са една идея малко по-трудни за управление, но крайният резултат се заслужава също така и времето, което отнема. За агнешко в къщи, рецепта, която може да кажете и какво трябва да се направи като процедура? Значи задължително месото трябва да се шпикова, то се нарязва на малки прорезчета, се правят по цялото, дали е половинка, четвъртинка или цяло агне, се правят прорезчета и обилно се овкусява с подправка. Всеки лично си избира какви подправки да сложи.
но това е тайната, че трябва задължително да се остави да се маринува поне 6 до 12 часа. Предварително, от по-предния ден, ако се овкуси и се маринова, крайният резултат ще бъде още по-крехък и сочен. Самата марината, някаква така рецепта, простичка да кажете, ефективна. Аз използвам малко олио за мазнина, сол, черен пипер, пушен червен пипер, също така чесън на прах, има лук на гранули, ако може да намерите също така, и мента. Слагам мента накрая вече, когато се завършва самото агнешко, като го отворя, като го развия от фолиото, разтапям малко масло и с един букет от мента топя в маслото и така поливам по агнешкото после и му дава един много хубав свеж вкус.